Ако и ти искаш да пиеш напитки без захар, но ти е втръснало от тези, които предлагат в магазина, то тогава имам перфектното решение за теб. Нека те запозная с Газиро Бъбъл сиропите. Голямо разнообразие, като там са 6 най-предпочитани вкуса. Портокал и студен чай лимон са перфектните заместители на соковете от магазина. Ягода и малина – абсолютна класика. Розовия грейпфрут и колата ни без захар, която между другото няма аспартан и е без кофеин. Сиропите са без захар, до 5 калории на напитка и са 60% плодово съдържание. На всяко място, по всяко време. Вземи нормална вода или газирай, добави малко сироп, разклати и се наслади. Пробвай сиропите, това е перфектното начало да разбереш кои са твоите любими вкусове. Разбира се, можеш да ползваш и само машината, ако не обичаш сладко. Нея можеш да откриеш на сайта в стартиращия ни пакет с бутилка и цилиндър. Разгледай всички вкусове на сайта ни gaziro.com.